ден продължава заедно с политическите наблюдатели. Доцент Милен Любанов и доцент Мира Радева са тук при мен. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Много интензивни новини се зададоха от парламента през последните минути с изявления на различни лидери. А в случая видяхме челен сблъсък между Пеевски и Христо Иванов. За това Пеевски всъщност обвини Христо Иванов, че искат да овладеят правосъдието, че искат те да назначат следващия главен прокурор. Спомена се името на Андрей Янкулов от Антикорупционния фонд. Как пили кафе, Христо Иванов пил кафе в кабинета на Пеевски, говорейки си за конституционните промени. Сякаш се правят стъпки назад от подкрепата на ДПС към правителството. Това обаче до какво ще доведе? Същевременно пък ГЕРБ казват категорично не на този меморандум, разгневено и така с познатата позиция, която проявяват при недоволство. Доцент Радева. Идва ми една поговорка, която не искам да кажа. Но съвършено ясно е, че ППДБ в крайна сметка свикнаха да получават подаръци. Те са втора политическа сила, но им се даде първия мандат. Даде им се голяма възможност да влияят така или иначе върху обществените процеси, върху управлението. И когато ти се направят подаръци, под натиск, да кажем, има очакване за още. Така че те опитват следващата граница, според мен, което и логично. Обратното би било по-трудно да си го представим. Дали имат право, не мога да кажа, но така или иначе това е техния подход и на един етап това е проработило. В крайна сметка те се опитват да стигнат по-далече, като се окупават във властта. Дали това е добре за държавата ми е трудно да кажа, но има и нещо друго, което си мислих, че вероятно те имат някакви скрити козове, за да могат да накарат партньорите все пак да отстъпят. Значи има там един втори план, който за нас е, според мен, неизвестен. Той е абсолютно непубличен. Тоест, виждаме фасадата, вътре точно какво има, не можем така да бъдем напълно струва. Сигурни. Доцент Любанов, какво мислите вие и всъщност отдалечаваме ли се от ротацията и същевременно пък с това приближаваме ли се към предсрочни парламентарни избори? Тази ситуация е логична с оглед на това, което се случи през последните 9 месеца. Защото и сега продължаваме промяната и Демократична България отварят темата за влиянието на ДПС, включително и в предишния ви събеседник Явор Божанков и от изявлението на Христо Иванов виждаме някакъв опит като че ли ДПС да бъдат извадени от тази коалиционна формула, но всъщност те самите поканиха ДПС в рамките на това управляващо мнозинство, още преди да бъде съставено правителството. Голяма част от законите, включително и този за КПКОНПИ, когато бяха гласувани в Народното събрание, там оставаше опция за участие на ДПС реално. Защо продължаваме промяната Демократична България настояваха за трима представители в КПКОНПИ, а не за петима? Каквито предложения имаше от страна на редица наблюдатели. От друга страна, по отношение на квалифицираните мнозинства, ето сега темата, спорната тема е регулаторите. Изведнъж продължаваме промяната и Демократична България искат гаранции, така че между тях и ГЕРБ да бъде диалога, говорейки за формула 50 на 50. А в самата Конституция заложиха един текст, включително за регулаторите, според който текст с закон може да се решава за квалифицирано мнозинство от 2/3. Еми ето тогава много наблюдатели, включително и аз, твърдях, че това е грешка, защото с това квалифицирано мнозинство 2/3, решаващата роля накрая за избора на тези регулатори ще бъде на ДПС. Сега като че ли те осъзнават тези натрупани грешки, които направиха през последните 9 месеца и се опитват да намерят някакви допълнителни гаранции за себе си, защото в момента те предават властта. Ротацията е предаване на властта. Мария Габриел, ставайки министър-председател, ще разполага с изключително много лостове,
с които дори и кадрови лостове, свързани с назначаване на заместник министри, свързани с назначаване на, на областни управители. Така че в един момент може да се стигне до ситуация, при която Продължаваме промяната Демократична България участват в правителството, но реално има друг тип мнозинства, които стоят зад подкрепата на Мария Габриел. Кое ви се струва най-вероятното? Закъснение на ротацията, нейното отлагане, защото вече и такива хипотези се споделят в медийното пространство, или предсрочни избори? Дали с 2-1 с европейските или не, да не влизаме в този детайл, който той е важен, но нека малко по-нататък на последващ етап да го коментираме. Предсрочните избори са просто форма на този етап на натиск, понеже наистина изглежда доста лесно и постижимо да се съчетаят с европейските избори. Въпросът обаче, да, това е средство за натиск, и едната страна го казва, и другата. Въпросът е, че на мен ми се струва, че в тези предсрочни избори, ако такива се проведат, едва ли ще получим някакви, кой знае какви различия в политическата конфигурация. Защо мисля така? Защото имаме една нарастваща апатия и със сигурност едни нови избори няма да привлекат нови групи избиратели. Към основните, да кажем, две политически сили. Това са ППДП и ГЕРБ. Най-много малко да се налее във Възраждане, ма и там като че ли е стигнал някакъв пик. От друга страна, не виждаме и някаква силна мотивация на избирателя да отиде на тия предсрочни избори. Какво ще го мотивира, за да преформулира? Истинският проблем е, че да, голяма част от хората, които са гласували за ППДБ, се чувстват разочаровани, защото не виждат за тия 3 години някаква коренна промяна в управлението. Дори и така наречената съдебна реформа, къде виждате вие голяма промяна? Вижте до какво се носи в публичното пространство. Колко обществено недоволство. По много и различни казуси, включително тази възмутителна история, нали, която сега се развива с протеста отново за 14-годишния убит младеж. Тоест, обществото е омерзено. ППДБ 3 години и нещо загубиха, да кажем, с избори и така нататък. И резултатът е все един и същ. И в крайна сметка, да, може да има предсрочни избори, обаче истината е, че този вакуум, в който се настани ППДБ, много трудно може да отиде към нов, какъвто и да било политически субект. Дори претенцията, извинявам се, да, там, че може да има проект около Румен Радев, да, тя по-скоро ще притиска Възраждане и БСП, отколкото ще вземе от ППДБ. Добре. Доцент Любенов, за хипотезите. Предсрочни избори, ротация и, разбира се, може да вземете повод да коментирате така прогнозата на доцент Радева. Вероятно ще се стигне до ротация. Аз изключвам също варианта предсрочни парламентарни избори с европейските. Не по принцип варианта за предсрочни парламентарни избори, защото в момента партиите наистина не са готови за такива избори. Има ли изобщо една партия, която да има интерес? Не, просто ще се възпроизведе същия резултат и след тези избори отново ще се отвори темата какво ще бъде управлението, кой с кого ще управлява. Пак стигаме до същото. И за това на мен ми се струва, че чисто стратегически, сега ако ГЕРБ и ДПС решат да направят такова управление след едни евентуални предсрочни избори, те ще изчекат по-скоро да видят нагласите на тези европейски избори. Много ще е трудно разбирателството по отношение на регулаторите, да не говорим за Висшия съдебен съвет, за инспекторат на Висшия съдебен съвет, където вече се изисква 2/3 мнозинство. Така че намираме се в една патова ситуация. За съжаление, въпреки ето и последните скандали, свързани около влиянието и въздействието върху съдебната власт от определени престъпни групи за влияние, така и не може този обществен натиск, който виждаме, което имаше едно
проучване, мисля, че беше в референдум, 80% от българските граждани казват, че трябва да има реформа, трябва да има борба с корупцията, но накрая това не се възпроизвежда като изборен резултат. И се намираме в една такава патова ситуация. Защото вие стана дума за друг контекст, дали има някакъв скрит дневен ред и защо пък толкова е голямо влиянието на Продължаваме промяната и Демократична България. И ми отговор е много лесен. Това е Магницки. Продължаваме промяната и Демократична България си помислиха, че ето могат да използват Пеевски и ДПС да направят желаните от тех реформи, защото той е санкциониран по Магницки. И винаги, когато се стига до една такава ситуация, се отваря темата с Магницки, с санкциите, включително и като заплаха за санкциониране на политици от ГЕРБ, включително и Борисов. И в крайна сметка обаче не се стига до някакъв реален резултат като изражение, като политики и като реформи, те бяха заложили в своята програма. Имаме на разположение 2 минути точно и искам сега да чуем с вас в рамките на 1 минута изявлението на Денков от началото на правителственото заседание, където пък той казва, нормално е политическото обсъждане на важни въпроси да започне с челен сблъсък. Да го чуем и ще имате по едно изречение за коментар. То да започне с челен сблъсък на идеи, с много емоции и усещане за безизходица. Но също така е нормално след първия сблъсък страните да седнат на масата на преговорите и да намерят тези общи механизми и решения, които да постигнат набелязаните общи цели. Именно това очакват хората от нас днес. През разумни аргументи и спокоен тон да се намерят работещи решения, за да продължим напред с реформите, които българските граждани и бизнеса очакват от нас. Почти 9 месеца това правителство работи и има резултати в изключително сложна политическа конструкция, само заради факта, че всички тук, на тази маса, показахме, че можем да водим диалог помежду си, с заинтересованите страни и с нашите партньори. Показахме, че можем да намираме решения в полза на хората. По едно изречение, Денков и Габриел ще овладеят ли този тон и ще върнат ли спокойствието и разговора на масата? Моето очакване е да се разберат. Не зависи от Денков и Габриел, решаващата дума ще имат партийните лидери. Продължаваме да следим. Беше удоволствие да се видим с вас и да направите този анализ. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители.